Здравейте, това е Боге. Тук говорим за дизайн, а днес искам да ви представя изцяло проектираната и изработена от нас Art Deco кухня с нейните таблени врати в гланц с пуш отваряне, сензорното ледово, абаносовите етажерки с рамки същите като на вратите, уникалния гранит Ориноко с неговите бяла, черна и медна жила, ръчно изработените дръжки, този фрезован елемент много характерен за Art Deco стила, waterfall ефекта на плота, полупрофесионалния меден газов котлон напаснат по медната жилка на камъка, този невероятен черен гланцов шкаф за аспиратор с удебелено гравирано от нас стъкло. Средно чупим 3-4 такива преди едно да се получи. Подсилените до 80 кг водачи, полупрофесионалната медна фурна, развиваща до 340 градуса, хладилника за вграждане и витрина с стъклени рафтове, абаносов гланцов гръб и за маняците абаносов плот, където да си угодите.